При 100% обработени протоколи в районната избирателна комисия по данни от ЦИК, вече са ясни резултатите за област Враца. За първият тур на редовните президентски избори, които се проведоха тази неделя, над 56% са гласували за двойката Румен Радев и Илияна Йотова. Цифрум, това са над 32 000 гласоподаватели. Веднага след тях 24% от избирателите са подкрепили Анастас Герджиков и Невяна Митева, или това са над 13 000 души. Трето място в надпреварата за държавен глава е за Мустафа Карадая с малко над 4% или над 2300 избиратели. Четвърти за областта остава Костадин Костадинов от Възраждане. За него са гласували 1811 души. Ясни са и резултатите от парламентарните избори. Първо място е за коалицията ГЕРБ-СДС, за която са дали своя глас над 15 000 души или над 27% от гласоподавателите. На второ място са победителите за страната от Продължаваме промяната с над 22%. Трети са БСП с над 11%, четвърти са Има такъв народ с над 10%, а пети са от Движението за права и свободи с 8,69%. Под 4% гласове във Врачанско имат от Възраждане и Демократична България.